Искам да ви покажа една реална възможност. Това, което ще видите в видеото, не е оферта от брокер, не е тайна сделка. Това е реален подценен имот, оферта в град Варна, който всеки един от вас, ако пожелае, може да закупи. Причината този имот да е подценен не е някакъв сериозен проблем, а фактът е, че е специфичен и твърде малко купувачи са склонни да купуват точно такива имоти. От една страна са за тотален ремонт, а от друга страна те са изнесени на публична продан. И това е ключовия момент. Защото при публична продан всеки един от вас може да се яви и въпросът е не дали може да го купи този имот, а на каква цена има смисъл да го купите. И точно това ще ви покажа видеото. Защо смятам, че това е подценен имот, ще направим сравнителен анализ пазара, ще видим къде се намира точно този имот спрямо пазара и най-вече щателни сметки, за да разберем до каква степен е подценен и каква е реалната инвестиционна стойност на имота. Защото трябва да знаете, че подценените имоти не са скрити, няма таен регистър с подценени имоти, те са навсякъде, просто трябва да си дадете взор да ги намерите. Има много канали и един от тези канали е именно публични търгове, които трябва да знаете, че те въобще не са тайни, а са публични и буквално всеки един от вас може да направи това, което аз ще направя в сегашното видео и да реши дали е окей да купи даден имот. Но преди да започнем, искам да кажа няколко думи за себе си. Казвам се Александър Дяков и съм финансов консултант, инвеститор, активен флипър, купувам и продавам имоти в град Варна. Също така съм и ментор, споделям моите знания, моя ноу-хау и най-вече практика и опит, защото всеки един имот се анализира по един и същи начин с цел да намерим къде е подценността и да знаем по какъв начин може да залечем печалбата. Тоест може да считате, че това е едно практично видео, в което анализираме наистина от А до Я една инвестиционна възможност. Така че това ще разглеждам в видеото реален пример, реална оферта, реален имот, който е все още на пазар за определено време. Нека започнем с имота. Това, което виждате е хол, но защо започна с тази снимка? Ами поради причината, че няма да бъде най-огледно да започнем с тази снимка на тоалетната. Но малко за имота. Имота се намира в град Варна, квартал Цветен квартал, улица Подвис 28 и е на 4-ти етаж. Малко повече за имота. Когато кликнете на обявлението, ще разберете повече за него. Тази информация е публична, мога да споделям спокойно, всеки един от вас има достъп до тази информация. Така, това, което се вижда, отново къде се намира апартамента, но ключовото на този етап за нас, което ни интересува, е да разберем какви са тежестите на имота. Образно казано, тежестта е нещо, което наистина е свързано с имота като тежест, верига от тежест. И затова е хубаво, когато купувате имоти, да няма тежести, но в контекста на имотите, които се изнесат на публична продан, те се изчистват от тежести след като се случи сделката, след като се спечели търга. Така че този имот на този етап има една възбрана по изпълнително дело и искова молба. Образно казвам, това са си съвсем стандартни неща. Всеки един от вас може да направи вече допълнителна справка или да говори с адвокат, да направи допълнителни по-щателни анализи за имота, но не е фокусът на видеото да разглеждаме правилните аспекти на тази сделка. Така че нека се насочим към по-ключовото нещо, а то е, че началната цена на имота е от 117 870 евро. Но нека да видим самия имот като локация и това може да направим, когато вземем идентификатор на имота, вкараме го в кадастъра и намираме имота, че е както е в обявлението на Подвис, етаж 4, апартамент 34, т.е. това е този блок и изложението е север-юг, по-скоро северо-запад и юго-исток. За тези от вас, които не са от Варна, нека да направим един поглед на имота. Приемете го, че това е част от предварителен анализ, който винаги може да го правите, преди изобщо да сте видяли даден имот, без значение в кой град се намира. Това е Подвис и това е блока. Говорим си за панелен блок на 4-ти етаж и си говорим за ето тази част. Трябва да се намира тук в... нека да пусна Street View. Намира се в ето в този вход. Защо този вход? Защото това е вход и се пада в дясно входа. Така че това е входът. Ето има 4 входа, говорим за втори ход. Това е входа и си говорим за вдясно него 1, 2, 3, 4, говорим си за този апартамент. Това е северната част на апартамента. Сградата като цяло, фасадата е окей. И около сградата е поддържано, което е винаги голям плюс.
и все още тук там има къде да паркирате, намират се места, въпреки че се прие зелена зона и част от колите почват да паркират в цветен квартал от долните квартали, които са с зелена зона. Но това е друга тема. Така че говорим си за тази сграда и си говорим за 4 етаж, но нека да видим как е отвътре самия имот. Отвътре започваме с тази доста носталгична, така не искам да се изразявам много негативно, но това е тоалетната, която си заминава, изгражда се наново. Коридор, който си има ламперия, буквално ламперията е до тавана. Това си е мозайката, фабрични настройки, има го паркета, това е достъпа към кухнята, това е северната част, за която показах преди малко, и това, което виждаме от този етап на тази снимка е, че има освояване и това освояване го видяхме също така. То не е освояване, по-скоро има остъкляване, но нещо ключово, което забравих да ви споделя е, че ако се гледа внимателно, на 4-ти етаж ще видите също така, че 1, 2, 3, 4, тук се вижда, че до някаква степен е и мисля, че беше, или се бъркам, може би се бъркам, 1, 2, 3, 4. Трябва да видите, мисля, че имаше изолация. Само секунда. 1, 2, 3, 4, да, има изолация, така че това е един бонус, който трябва да си го калкулираме, но като цяло стъклена тераса на север винаги е бонус, така че това са си ползи, които трябва да ги калкулираме в имота, което означава, че ще имаме най-вероятно по-малко разходи по СМР-то. Така, нека се върнем обратно на снимките. Следващата снимка, това е холът, стари секции, всичко е както от преди 30-40 години, може би и повече. Така, това са обща част отвънка, виждаме, че са добри. Това е банята, всичко си заминава, изграждаме наново. Това е кухнята, която най-вероятно кухнята ще бъде освоена и ще стане трета стая. И това е, за жалост, въпреки че са правили определени остъклявания, си има влага, си има проблеми, не се го направи по най-добрия начин, т.е. пак ще трябва да правим ние определени неща, но няма да е толкова сериозен ремонта. Най-малкото виждам, че и дограмата ще го да е добре, така че няма да се сменя дограма. Това е коридора с ламперията, място за сядане, типични неща в миналото, и тук е един от минусите на апартамента, и то е, че има преход от хола в спалнята. Това е преходната спалня, която е, мисля, че сравнително с добри размери, да ни кажа, че се е голяма за стандартите. Това е отново вратата. Тук има част като дрешник, ниша. Това е другата спалня, т.е. говорим си апартамент с 2 спални и едната от тях е преходна. Това е на юг, предполагам това е снимано преди няколко месеца. Въпреки че записвам видеото на 14 декември, снимките са по-стари. Така че не се притеснявайте, няма машина на времето. Записваме го зимата, просто снимките са по-от ранен период. Така, и това вече е кухнята, която се освоява в балкона, това е почти освоен, така че се правят минимални корекции и тази част може да падне спокойно и се обособява нова спалня, като кухнята се мести в хола. Отново виждаме коридора и това е друга снимка, и това е последната снимка, която имаме на този етап с асансьора. Отново се виждат, че обща част е сравнително окей. Така че това е сградата, това са параметрите. Нека да се насочим към финансовите сметки, защото там е истината. И ще ви покажа, че цената от 111 870 евро е доста подценена. Но ще разбера след малко защо е подценена. Защото трябва да започнем отзад напред. Този имот гледаме от стратегията Fix and Flip, т.е. купуваме този имот, караме стойност подобрения, след което го реализираме на пазара и ние трябва да знаем на каква цена ще го реализираме този имот. Т.е. трябва да определим колко е продажната цена на имота след ремонт, което е доста трудно начинание. Доста трудно поради причината, че ние нямаме централизиран регистър с реализирани сделки. Не сме в щатите и малко или много трябва да гадаеме с някаква степен на вероятност на сигурност, че цената ще е в такъв диапазон на продажба. За да сме максимално много сигурни, че сме прави, т.е. вероятността да е много на наша страна, трябва да имаме много широка база от брокери и брокери, които са имали сделки в рамките на 3 до 6 месеца в точно тези квартали, в които ние искаме да купим. Респективно, говорим за квартал, цветен квартал в град Варна. Алтернативно може да работи с оценители или, ако имате колеги
флипъри, които се правили сделки в този квартал. Те ще дадат също така много ясна и точна информация. Това е едно на ръка. Отделно аз имам мое лично изградено оръжие, което е много силно, а то е, че свалям информация на ImotBG и имам архивирана информация за всичко. Така че нека да видим какво се случва в Цветен квартал и нека да зададем квадратни метри, защото това е, по спомен, мисля, че беше около 80 квадратни метра, не сантиметра, да, 79. Говорим си направо 80 квадратни метра. Залагам горна граница 82, долна граница 79 и нека да работим с панели и нека да работим с неактивни оферти, което логично, че най-вероятно е реализиран този мод, но нека да видим какво има на пазара. Веднага виждам тази оферта, която е на 198 000 евро и системата ми архивира информацията. Така, това, което виждате е буквално много сходно и подобно нещо, което разгледам в момента. Хол, спалня и кухня, което е интересно станала кухня, на цена от 198 000 офертна цена. 14 август вече няма тази оферта на пазар. Така, това е до ключ реализиран имот. По-скоро имот, който се предлага. Така, нека да видим друга информация какво има на пазара. Друга информация, активни оферти в ImotBG, от неактивни избираме активни и започваме да видим какво се случва в нашия таргет. Нека да видим тази оферта. Нарочно въртя оферти, знам, че това не е най-доброто нещо, след малко ще ви обясня, но дава ми просто съпоставка на цени. Виждаме една оферта на направен имот, 210 000 евро, пак е голям имота, оборудван, обзаведен. Само секунда, но мисля, че да, тъй като няма баня, най-вероятно банята не е за показ, което означава, че този имот ще трябва да се прави немалък ремонт. Нека да видим какво има тук за 219 000 евро. Вече са го коригирали на 205. Да, и системата ми фаща тези неща също така. Това е имот, който е отново дневна спалня с кухня. Кухнята е изградена с цел, т.е. не е изградена, запазили са функция на кухня. С друго думи казано, това е оферта, която да приемем, че около 205-210 се продава, но това са имоти с немалък ремонт, с подобрения, които не са най-добрите. Защото по спомен, да, и тая кухня е в самата си кухня. А това, което ние искаме да правим, най-вероятно ще бъде обособяване на кухнята, да направим спалня. И излизаме с имот, който ще е конкурент на останалите имоти с, образно казано, 3 спални, което е доста добро решение за хора, които искат да имат имот, да живеят в него, но също така и да имат офис, в който си работят. Така че това е тезата и натам се насочваме, защото в Цветен квартал фокусът е основно семейства, които искат да живеят и също така си работят. Така че това е за Цветен квартал като сравнителен анализ, но истината е, че съм направил съпоставка вече с брокери, направил съм проучването и горе-долу цена от 199 000 евро на имот, който ще бъде довършен по начин, по който ние го довършим в моята компания. Така че нека да приемем, че продава имота на 199 000 евро. От тук насетне да приемем, че има около 100 евро режийни разходи. Това са ток, вода, но също така етажна собственост и ако някой от вас решава да застрахова този имот, поред причини, може да вкара тук и цената на застраховката. Така че около 100 евро задавам режийни разходи. От тук насетне нека се прехвърлим към ремонтни дейности. Този имот ще глътне по мои груби сметки около 33 000 евро, плюс-минус 500 000 евро, но да приемем 33 000 евро. Абсолютно всичко ще бъде смело на LVK, ще бъдат изградени ново стени, тавани, подове, настилки, ще бъдат положени естествено, дограмите ще бъдат сменени, вратите ще бъдат сменени и естествено ще има напълно функционална баня и туалетна. Ако има потенциал да се направи втора туалетна, мисля, че е минимален, да не кажа нищожен, бихме го направили, но да приемем в контекста на това видео, че това е с обучителен характер, по никакъв начин не ви съветвам да купувате или продавате каквото и да е на базата на видео в YouTube, респективно също така и моето видео. Всеки един от вас има глава на рамете си и вие спокойно може да вземете решение за вашите пари, спрямо риска, който бихте поели данната инвестиция, дали е окей за вас. Така че това е образователно видео с образователен характер, 33 000 евро ремонт и нека отново да видим каква беше стартовата цена. Стартовата цена беше 111 870 евро. Тоест, тук трябва да дада
111 870 евро, но на този етап цената не е важна. Важно е да определим печалбата, която ние търсим. Имайте предвид, че само сложи 20%, което 20% е доста добър процент на такъв имот, защото в крайна сметка около 2 месеца и половина ще е ремонта, около месец и половина ще бъде продажбата. Говорим за 4-5 месеца на период на сделка. Да направите 20% никак не е зле. Така че 20% е целта, която трябва да се постигне. Обаче при цена 111 870 евро ние постигаме 26,7%, но нека да направим една корекция. Нека да въведа 0% нотариални такси, поради причината, че ние работим с часа, т.е. тази сума няма се заплаща. И да, нека да приемем 4%, това е не брокерска услуга, това е таксата към часето, 1,5% върху търга и отделно ако се наложи 1,5% за такса във вод. Така че залагаме 3%. И също така ключово нещо, залагаме 3% при изхода на сделката, т.е. допускаме, че ще работим с брокера. Нека да работим с 100% самоучастие, т.е. не използваме външен кредит, нито банков кредит, нито алтернативна форма на кредитиране. И за примера работим без данък печалба, т.е. този пример го считате на чисто оперативна база, все едно имате емисионна компания и купувате и продавате имоти, след което в края на годината, когато се дръпне чертата, ще разберете колко е печалбата, след като преспадем всички разходи. Но на оперативна база работим в този модел. Така че 27,17%, което е доста добър процент, трябва да знаете. Сега, онези от вас, които може да кажете, леле, 20% ми е много, аз съм окей на 15%, няма проблем. Ако сте окей на 15%, то знаете, че това е много подценена възможност за вас, което означава едно ключово нещо. Тази цена от 111 870 евро е началната на цена на търга. Това означава, че всеки един от вас, ако реши да се яви на този търг, трябва да знае, че трябва да даде предложение минимум на 111 870 евро. Но знаете, че най-вероятно няма сте ви единствени сами на този търг. Ще има и други инвестори, ще има и други купувачи. Дори е възможно да има и нормални купувачи, които искат да живеят в квартала, защото да кажем техни близки живеят в съседния блок или в същия блок и това, не се очудвайте, не е никак рядка ситуация. Така че 111 870 евро, ако е окей за вас, скачайте, но знаете, че най-вероятно някой ще даде по-висока цена от вас и също така трябва да знаете, че когато този търг влезе в фазата си на явлен търг, т.е. всеки един от вас може да надава, трябва да знаете, че ще надават със стъпка равна на 11 187 евро, което означава за вас, че не е много окей да надавате. И затова по-добрата стратегия е да дадете максимално най-високата цена и да се надявате никой да не даде повече от вас, когато се отварят надавателните предложения и да се надявате след това никой да не тръгва в явлен търг за надаване. И нека да приемем точно това. Нека да приемем, че не искаме да направим 20%, което означава, че да се подобрим позицията, сме склонни като инвестори да вдигнем цената. Тоест, склонни сме да дадем по-висока цена, по-високо надавателно предложение от началната цена на търга, с цел да постигнем 20%. Тоест това от 27 да стане 20%. И как ще се случи това нещо? Ами, като тръгнем да вдигаме цената на имота, цената на вход. Нека да направим 117 000 евро. На 117 000 спада на 22%, нека да е 120 000 евро. 120 410 евро. Нека да приемем, че това е нацеляхме го, защото получаваме точно 20%. Така че ако решим да скачим на този търг, образно казано да се явим на този търг и да го спечелим, максималната цена, която ние може да дадем в нашето надавателно предложение е 120 410 евро, но трябва да знаете едно много ключово нещо. Това е другата част от търговете. Тези пари трябва да имате налични. И ако искате да се явите на този търг, имате време точно до 19 декември 12:15 и трябва да сте в град Варна или трябва да имате ваш пълномощник, който е упълномощен да се яви вместо вас на този търг. Така че да, няма абсолютно никакво време, но целта на това видео е да ви покажа, че има такива имоти, които са подценени имоти и вие, ако искате, може да се явите на тях. Но отново фокуса беше да ви покажа един имот, да ви покажа как се анализира имота, как се минава от А до Я през отделните параметри, за да достигнем до инвестиционната цена и тази инвестиционна цена я виждаме в този модел, случаят 120 410 евро. Това е финансов анализ, естествено има изключително много други
добавки, които може да говоря в това видео. Отделно, ако вкараме финансирането, може много неща да се променят, защото само ако направим 50% финансиране, т.е. самоучастие, и да решим, че използваме външен кредит, който е равно на 1% на месец на сумата, която сме взели, възвръщаемостта от 20% скача на 36,27%, което е супер голям процент за сделка с времетраене 4-5 месеца, в случая 4 месеца. Така че много неща може да се правят, но фокус на видеото е да видите, че има оферти и дори тези оферти са публични, но от вас и зависи дали искате да ги купите. Така че минахме през имота, видяхме защо е подценен, разбрахме какво е специфично този имот и най-вече изчислихме неговата инвестиционна цена. И най-вече искам да знаете, че има подценени имоти, без значение дали са на търгове, може да излезе в ImotBG, може да излезе в някой друг сайт, може да излезе в някой от групите. Тоест има много различни канали, по които вие може да търсите подценени имоти, просто трябва да си имате начин на мисленето и да сте активни и да ги търсите и проактивно да ги търсите в крайна сметка. Ако всички изисквания, всички ваши критерии са окей, т.е. имот отговаря на всички ваши изисквания, скачате, давате оферта и купувате имота, ако имате късмет. И ако точно това искате да правите, както ви го показах в видеото, едно към едно, с реални оферти, да правите реални анализи, да знаете каква е механиката и динамиката на всяка една сделка от А до Я и всяка една сделка да може да я подравните спрямо този финансов модел, т.е. да я пречупите всяка една възможност спрямо един и същи обективен финансов модел, то спокойно кликнете на линка в секцията под това видео, ще видите линка моя курс. А ако някой активно иска да работи с мен, т.е. какво означава активно да работи с мен, интензивна теория, в което споделям моите знания, ноу-хау и опит, след което се насочваме към реални сделки, с цел да придобиете реална сделка, реален имот, то отново може да видите в секцията на описанието на това видео линк към моя менторинг и да кандидатствате. Така че това е от мен за видеото. Ще се радвам да ми напишете в коментарите дали този имот отговаря на вашите изисквания, каква печалба вие бихте искали да реализирате този имот и в крайна сметка дали изобщо търговете са за вас. Защото някой инвестор може да каже, не, това е прекалено рискова дейност или аз в момента нямам парите. Защото отново казвам, за да се явите на този търг, трябва да имате абсолютно всички налични пари. Така че напишете в видеото, ще купите ли имота и на каква цена или каква е минималната печалба, която вие търсите винаги от една сделка. Ако видеото ви било полезно, харесайте го. Ако не сте абонирали за канала ми, сторете го, споделете това видео с някой ваш приятел. Чао и до скоро!